Моля грабай народе един по един не сабутайте тука само по 3 лева хубаво телешко, хубаво свинско, моля грабай народе. Ето го телешкото. Ето го свинското само по 3 лева. Заповедайте, не сабутайте бе хора бе, не сабутайте един по един, един по един, един по един не сабутайте. Моля грабай народе. Който взима пишман става, който не два пъти пишман, вземете от мене най-хубавото. Чудно месо! Само по 3 лева, моля, грабайте народе! Не забутайте един по един, един по един, и телешко има, и свинско има, и червено вино има. Заповедайте, граждане, какво ще обичате? Заповедайте, заповедайте! Заповедайте, тук е най-хубавото месо в Сина. Как не те е срам, бе? Пустиняк с пустиняк, малко ли ти беше? Германия да откраднеш, дай тук да откраднеш! Пустиняк с пустиняк! Тръжга, бе! Тръжга, бе! Тръжга, бе! Тръжга си ми месото, бе! Руски турист и реджерско мазо, право. Знаеш, търге, сана са на Германия. Мето сана са най-дълко, сега джо си бе, право. Нищо още ли е, право? Еми ске турист и бе, право. Меди Кремле, вовди Кламан, Меди Кремле, вовди Кламан. Хари садава мен, ляма ме, право, бе. Нищо още ли е, право.